Самолюка днеска не, той е джипката. Ни документи, ни книжки. Ето тук имаме гости, Пачароза, ужаднял и нова балканска ененска вода се наля. Някой водно са и Мешката, защото днеска ще му е горещо. И трябва да попрепива чат пат. Ето тук Живко се е изпотил вече. Това да не е КТМ да фагра водата. Ама интересно. Моя КТМ въобще не е. Ето очичко върския черни очела е върха. Ево Жоро от Горото. Водичка балканска. Той се е екипирал. Че никога няма да пие ракия. Янко и той е набарал едно шишенце. Набара тази оба чушма тук са гере коста. Кела вода напълня. Кела вода. Ето така един по един прииждат. Няма. Къде е той? На десетка. Как ще е? Само Сигурен? Вие сте лудива, че как Black Hole, най-ценната личност днеска я забравиха. Да ева, тия пичови да ева, виж. Айде сега един да отида